Здравейте! Днес ще ви представим най-малкия рекуператор от този тип Romstal EcoVent HRV D2. Това е най-малкият тип размер, който предлагаме. От тук нататък са само по-големи. Това е класически рекуператор с тръби за подаване, за връщане, съответно с монтаж на дъктове и жалузи и така нататък. В случая ще го представим. Ще имате възможност да се запознаете по-детайлно с него и да разберете какви са принципите му на работа. Тук на тази схема можете да видите как изглежда съответно страната на подаване и на връщане на рекуператора. Ето от тази страна влиза въздуха, от тук се подава към помещението и съответно от другата страна се изтегля. Има два вентилатора. Един в този край, който нагнетява въздух към помещението, и един, който изкарва. И сега ще видим как изглеждат нещата отвътре в самия рекуператор. Тук, както казахме, се намира вентилатора. Тук можете да видите, нека малко да приближа, тук може да видите, това е единият температурен датчик, чрез който съответно се регулира по температура. От другата страна има още един температурен датчик и в този край, по диагонал, както казах вече, ето тук, е втория вентилатор, който изтегля мръсния въздух от помещението. Самата рекуперация се случва тук при тези релси, при тези водачи, влиза и самия рекуперативен елемент, който е хартиен. Малко по-късно ще ви го покажа. Тук в тези улеи влизат и филтрите. Сега ще видите как се поставят филтрите на техните места. Съвсем лесно. Филтрите са направени от текстилен материал с висока пропускливост и същевременно добра филтрация на въздуха. Температурата на въздуха се мери именно преди и след филтрите, за да може да има по-точно отчитане към термостата. Тук може да видите топлообменника. Това е хартиен топлообменник, както виждате, направен е от хартия плисе плюс прави слоеве. Вади се с тази метална рамка и тук всъщност се случва и рекуперацията на енергия. И накрая, но не на последно място, идва и топлообменника. Това е хартиен топлообменник. Влиза в улите, както можете да видите ето тук, и се натиска съвсем лесно, без особено усилие от наша страна, навътре в тялото на рекуператора. Ето така, и застава на своето място. Бих искал също така да ви покажа термостата, с който се управлява рекуператора. Той е стенен, с повърхностен монтаж. Можете да видите, от тук се включва, има различни температури, по които може да се управлява. Има night cooling, наистина outdoor air и всякакви видове температури, по които да управлявате съответно рекуператора. Също може да се управлява и по влажност, така че има доста широки възможности и сериозно параметризиране. Важно е да се отбележи, че идва без Wi-Fi свързаност. Тя може да се поръча допълнително при необходимост на клиента.